Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще си поговорим за ето тази мишка, която използвам вкъщи вече повече от година, а именно Razer Deadeater V3 Pro. Още в момента, в който излезна този вариант на Deadeater, аз много харесах, толкова че да реша да бъде новата ми мишка вкъщи, където работя и цъкам главно Counter-Strike. Ще направя отделно видео за една година с Logitech G Pro X Superlight 2, която пък използвам тук в офиса, откакто я пуснаха. Това обаче ще се случи чак септември, когато реално мине тази една година. Deadeater тук обаче го използвам от февруари месец 2023, така че ще е добре да видим в дългосрочен план как се представя една от топ мишките на Razer. Мисля да правя подобен тип видеа в бъдеще и с други мишки, стига да излезне някоя достатъчно добра и подходяща за мен, че да тествам цяла година. Набързо да кажа няколко думи за Deadeater V3 Pro, това е ултралека бежична мишка, която е доста по-различна от предишните версии на Deadeater. Razer са наблегнали на три основни промени във формата на мишката. Левия и десния бутон са по-прибрани и не стоят като лопатки, гърбицата е изместена в лявата част на мишката, а не централно, както беше преди, и също страничните бутони са преместени на по-удобно място. Като хардуер тук имаме Focus Pro сензора с 30 000 DPI и трета генерация оптични свичове на Razer. Последното много ключово нещо е, че въпреки големият си размер, Deadeater V3 Pro тежи едва 63 грама и то без да има някъде продупчено по корпуса на мишката с цел олекотяване. Поне за сега. Ще разберете след малко какво имам предвид. Моите впечатления са, че новият дизайн е много добър и аз поне предпочитам ергономична форма пред симетричната или така наречения ambidexter. Да, Viper линията на Razer е много добра, но това е нещо, което мисля, че и куца. Deadeater ми запълва ръката много по-добре и не усещам никакво напрежение докато играя. Заради гърбицата, която е вляво, хваща мишката под лек наклон и така грипа ми е доста здрав. Като цяло всички промени, които Razer твърдят, че подобряват този модел, пред мен наистина са така. Най-вече липсата на лопатки за ляв и десен бутон, които преди бяха така направени, че само на определено място пръстите ми се чувстваха комфортно. Тази е много по-универсална и безопасна за почти всякакъв тип ръце и хватки, с изключение на хората с по-малки длани, просто защото Deadeater не е от най-малките мишки. Добре, дайте да видим как е остарял след една година цъкане и работа, като имайте предвид, че аз съм от геймерите, които играят на периоди. Имам период, в който се разцепвам да играя CS всеки ден, но има и моменти, в които от месеци не сядам, освен ако не е да свърша някаква работа. Идеята ми тук е, че може би при някой от вас мишката би изглеждала така на 7-8 месеца вместо на една година, или пък може би на 2 години, ако въобще не играете, макар че защо още си взимате толкова скъпа мишка, ако въобще не играете. Както и да е. Първото нещо, което ще забележите, е, че съм си залепил страничните гумички. С тях имам доста по-добър захват на мишката, въпреки че тук Razer използват по-грапавата им пластмаса. Проблема обаче ще го забележите на мястото, където си държа палеца. Средата на този гумен стикер е разлепена и се мести, което много ме дразни. Отясно обаче стикерът е в перфектно състояние. За съжаление, това е проблем при повечето такива гумени лепенки. С първият G Pro Superlight имах същия проблем. Затова винаги съм казал, че по-добрият вариант е да имаме грапава пластмаса на тези места, защото тя просто не се износва. Отдолу кръчетата имат няколко по-сериозни дръскотини, но все още не мисля, че са за смяна. Мишката се движи изключително бързо и лесно по маус пада, без да имам никакви проблеми. Да, Razer са включили резервни кръчета в комплекта, така че това поне може да се оправи в някакъв момент, ако стане проблем. Корпуса на мишката все още е чисто бял, гледам към вас Logitech. Да, има малки петенца и се чистят трудно заради грапавата пластмаса, но не е нищо фрапантно. Искам да ви покажа новият флагшип на Logitech. Новият, там септември и октомври го пуснаха миналата година, Superlight 2-ката, как изглежда след 7-8 месеца използване. Забележете, че пластмасата е пожълтяла навсякъде, където ми стоят пръстите. Дори с препарат тези петна не могат да паднат и изглежда доста гадно. Ще ви покажа нея по-подробно след няколко месеца, защото я използвам пък в офиса, от както излязла, и да, ще стане една година от използването ми на Superlight 2 в офиса. Мога да направя отново такова видео една година с Superlight 2 и да видим нейните кусури. Но хубавото е, че тук явно Razer използват по-високо качество пластмаса, или поне такава, която може да се изчисти от мазното и гадното жълто, за разлика от Superlight 2, която просто има жълти петна и те по никакъв начин не могат да се изчистят с каквото и да е търкане на кърпа, препарати и така нататък. Това нещо си личи доста при белите мишки и се радвам, че V3-ката ми тук не изглежда супер изцапана и гадна. Връщам се на лепенките, защото исках да направя нещо специално за това видео. Една модификация, която не ви препоръчвам да правите на мишката си, ако още е в гаранция. Само че на мен не ми пука особено и искам да си реша проблема. Както казах малко по-рано, грапава или текстурирана пластмаса винаги е по-добре от гума, просто защото издържа на практика за винаги. В нашия канал до сега не сме показвали нещо като това, което предстои да видите, така че
Пригответе се. Залепих тиксо върху мишката, оставяйки само частта, която смятам да променя. Първо минах пластмасата с Scotch Brite, за да създада грапава повърхност. Постарах се да е под 45 градусов ъгъл, като така си осигурявам някаква линия и посока. Залепих още няколко ленти, които минах отгоре с маркер за дъска, за да почистя лесно после. Общо взето това ще бъде дизайна на новите грипове. Тук използвах и помощта на Алекс, за да пробия дупки по тези линии с дремела. Идеята е да се създаде комбинация от малки дупки тип голф топка и изчеткана повърхност отстрани за допълнително сцепление. След дремела почистих неравностите в дупките, минах още един път с Scotch Brite и издухах мишката на компресора. Премахвайки тиксото бяха останали следи от маркера, но с важен парцал ги почистих супер лесно. Сега имам дупки комбинирани с изчеткан дизайн, който не се вижда много на камерата, поне той, но ще ви покажа тук снимка на изчеткана умилия или нещо подобно, за да видите горе-долу каква ми беше идеята. Но с това модване, има текстура, която никога няма да се отлепи или схъби. Като за първи опит мога да кажа, че резултатът е окей. Не изглежда перфектно, но върши доста добра работа. В бъдеще можем да пробваме и подобрена версия на тази модификация с перфектно изравнени дупки. Може би G-Pro-то, което така или иначе е пожълтяло на същото място и ще се наложи да бъде модното по някакъв начин. След тези промени искам да обърна внимание и на друг проблем, който имат някои от тези мишки. Това нещо го четах в Reddit, след като се сблъсках с него. След дълго използване, кликането на скрола понякога отказва. Самото скролване си работи, но така нареченият middle mouse button, просто като цъкнете скрола по средата, не искаше да ми отчита кликовете. След малко търсене в интернет видях, че не съм сам и има доста хора с такъв проблем, което не е окей за толкова скъпа мишка. Да, просто тази дупка на скрола се пълни с бокуци и трябва да издухате с компресор или с гъстен въздух. И след това, ако това нещо не проработи, съвсем сериозно ви казвам, трябва да ударите мишката по този начин върху бюрото с горната част надолу. И да, при мен проработи това и реално скрола се оправи и започна да работи отново. Не е нещо супер трудно за оправяне, но на мишка за 300 лева не мисля, че е окей на първата година някои от бутоните да започват да правят проблеми. И то не само при мен, но доста други хора са се сблъскали с това нещо. Така че тук минус точка за Razer със сигурност. Сега ще изброя няколко малки плюса обаче. Факта, че D-Tadder може да се използва в комбинация с бежична клавиатура на Razer общо през един USB донгъл за двете устройства. Така си освобождавам едно USB на дъното, което иначе ще бъде заето. По-важното е, че тази технология работи доста добре и не ми се е случило мишката или клавиатурата да отчитат грешни натискания на бутони или пък да има някакви смущения, които да попречат на отчитането на натискането на бутона. D-Tadder го използвам с бежичен Razer Black Widow V3 Mini Hyperspeed, ако случайно се чудите. Друго готино нещо е живота на батерията. Мишката издържа страшно много време без да я зареждам. Ако не цъкам никакви игри, а само работя, съвсем спокойно издържа повече от месец. При интензивен гейминг ще ви издържи повече от седмица. Razer казва, че живота на батерията е 90 часа при 1000 Hz polling rate и мисля, че това число със сигурност е така, ако не и повече. Тук обаче идва и друго притеснително нещо, друг минус. Казах 1000 Hz polling rate, ама тази мишка всъщност поддържа до 8000 Hz. Само че ако си купите към нея HyperPolling адаптера на Razer, който не идва включен в комплекта. Това е нещо, което най-много ме дразни при Razer. Имат много добри технологии, но някои от тях не са включени в комплекта на мишката, която струва 300 лева, хора. И това не е само тук, Viper V2 Pro-то също е така. Basilisk V3 Pro-то пък има бежично зареждане, което обаче не можете да използвате без да си купите докинг станцията им, заедно с шайба за бежично зареждане, което е скандално. И при Basilisk мисля, че сметката идваше нещо от сорта на над 500 лева, ако си купите мишката в комбинация с всичките аксесуари. Имам чувство, че за това нещо обаче Razer са започнали да се осъзнават след целият този хейт, поне от мен. Не знам другите хора, които ревюират мишки на Razer, как реагират на това, но аз супер много ги хейтвам всеки път, когато правят подобно нещо. И затова новият Viper V3 Pro, да, точно така заради моето хейтване, не заради нещо друго, идва с HyperPolling адаптера, включен в комплекта, както по принцип трябваше да бъде с всяка една мишка, която поддържа тази функция. В крайна сметка плащаш толкова много пари, а дори не получаваш всички екстри на мишката, без да купуваш допълнителни аксесуари. Така че евалата Viper V3 Pro-то идва с този HyperPolling адаптер в комплекта и се надявам в бъдеще всяка една мишка на Razer да бъде по този начин комплектована.
Като заключение мога да кажа, че това не е перфектната мишка и всъщност до сега не мисля, че съм тествал такава. Да, в кратък период тестване има доста добри мишки, но когато ги използвате дълго време, се появява някакъв малък или голям кусур. Но DeathAdder V3 Pro-то много се доближава до перфектната мишка, въпреки нейните си проблеми. Това шаси е перфектно изваяно с много ниско тегло, което е и добре разпределено. Няма RGB, но точно и за това смятам, че е истинско Pro. Да, знам, по закон RGB-то дига кадрите в секунда, но пък за сметка на това тежи допълнително, а тук не искаме никакво допълнително тегло. За CS и Valorant играчите мога силно да я препоръчам не само като един от най-добрите силуети на Razer, но и като един от най-добрите модели като цяло на пазара в момента. Аз поне за сега не мисля да я смеям и единственото нещо, което може да я замести, е новият Viper V3 Pro, който се надявам скоро си поговорим за него. Така че да, това ще бъде всичко от мен. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и не забравяйте да изгледате първоначалното ми ревю на DeathAdder V3 Pro-то. Дали сега мнението ми е доста по-различно от първите ми впечатления в ревюто от преди година и нещо? Не знам, цъкнете тук, за да разберете и ще се видим следващия път. Чао!